Инвестирай в челюстта си, инвестирай в живота си. Това изречение звучи наистина много силно, но ако се замислиме в това какъв е смисъл на темпоромандибуларната става, с какво е свързана, какви проблеми може тя да причини на останалата част от тялото, всъщност това изречение не е толкова силно, е напълно логично. Какво означава това? Пукането в темпоромандибуларната става и всички невромускулни и функционални проблеми, които може да имате, те автоматично са свързани с други проблеми във вашето тяло. Изкривявания в таза, в атлантоокципиталната става, в ходилата и разбира се, отделно проблеми с биохимията на тялото и много други функции на нашето тяло. Затова аз мога да кажа всъщност, че лечението на темпоромандибуларната става е в пряка връзка с цялостното ни здраве и инвестирането в добро лечение на темпоромандибуларната става може да подобри цялостното ви състояние. Така че обърнете си внимание и не приемайте проблемите в темпоромандибуларната става като нормални проблеми.